приятели и здравейте, приятели! Както знаем, се завръщаме с четвърти епизод. Заради ето и заради скапаните реклами. И както знаете, тук се намираме, всеки знае какво предстои и да. Между другото, не мога да си намеря нещата. Yes, намерих ги. Хора, завърнахме се. Намерихме ги. Айде. Този път, ако ми излезе реклама за пореден махнат скапан път, верно, ще спра да правя такива видеа. Вадя това. Ако се нареждаме, започва. Yes. Сега не трябва да ми изкача реклама. От какво умрях? Как? Ей, базикаш ли си с мен? Бях на 3 блокчета. То от кога може да ги достига? Измамник. Измамник голям. Измамник. Това е лъжа. Умрела. И аз сега ела тук. Няма да ти хода по петите. Даже ме убил от един удар някакси. Бех. Прех си грешката. Вуп. На 3 блока ще съм. Видяхте, нали? Ето. Окей. Първият ни айрон ще е готов. Дай да съм по-бърз, защото имам поне 50 секунди. Колко айрон? 5 айрон! Окей, приятели. И да, махнахме царя в играта на селото. И време да отиваме да експлорваме, като се знае. Завърнахме се някакси се. Как винаги, как ми излизат реклами и точно в момента, който спирам епизод и правя друг епизод, това най-наво ми спира и ми пуска. Това се, но аз съм този, който е направил приложението за... О, не! Ами очакваме в петия епизод, имам буквално 10 секунди. Аре, бързо да намеря някаква къща. Не, няма да успя. И чао хора, както се знае, всеки път ще ми излизате.